Здравейте хора на YouTube. Ние тук сме с Георги, а той няма микрофон, аз имам. Внимавай, Георги. Да, окей. Извинете, но не си мислете, че говоря сам. Просто Георги не може да си купи. Няма микрофон. Не си е намерил. Аз съм с лаптоп. Да, една лодка. Сложи я така. Дай една, бе. Ела. Айде. Ако на Георги му лаги, аз ще снимам понякога, много рядко на Майнкрафт. Поне 2-3 пъти. Тук вече може да се чупи. Не. Ето. Нела. Просто се телепортирай до мене. Ела, натам се връщаме към спаун. Ела. Още малко натам. Само през убийци. Тук. Тук. Идваш ли? Аз съм само напред, ето ме. Айде да ходим още натам, защото малко ми стана страх да ходим. Ама то сърър е як, тук ще играем постоянно, нали? Виж, в коя територия навлезнахме. Изписва територия пенис. Бадас. Ох. Айде сега, пенис. Пак влезнахме в пенис. Още ли натам ще ходиме? Това е поне около 1000 блока от спаун. Иде. Така вече пак спираме да чупиме. Чакай. Ние сме тук като нинджи. Искаш ли да рейднеме, Хоме? А ние знаеш, че може да направим енчантинг. Да, ти имаш един дъма и аз имам един дъма, имаш и обсидан и аз имам обсидан. Аре под водата да ни е Хома. О! Тук може да се бъркат в тези честове. Аз ще му грифа къщата на този пич.
Просто грифи. Не бе. Пич ти беше грифи. Жалко, че нямаше нищо. Айде, идвай. Служи ми и лодката и на мене. Айде, качи се. Лети и натам, де. Давай! Тъпа лодка. Щупи се лодка. Аз идвам сега, изчакай ме, само да си я сложа някъде, където да не може да се щупи. Ето, айде. Ако знаеш, ела натам, натам. Чакай! Wait for me! Тук колко ще ми лаги. Се F5 ли? Брат, имам ендър перли. Тук сякаш пък ще се качиш на тая. Не ме я чупи. А откъде той е лък? Не бе, той е лък. Откъде го гепи, бе? Я бегай. Просто аз ще отида много надалече и такова. Ама ти се телепорти. Опа, аз изгубих лодката. А откъде имаш лък? А на мен не. И на мен лодката ми си спари. Аз се телепортирай до мене. Не, ти. Добре. Айде, приеми. Пак приеми. Два пъти сяхното са и ето. Не. Просто ти се телепортирай. Опитай се ти при мене, защото намерих твърда земя и аз. Ела, просто телепортирай. Аз намерих такова земя. Ма няма за какво. Това е твърда земя, която може да се продължава на 5. На 5. Айде, прати покана. То спиш ще бъде грифи. Ау, как? Прати ли? Айде, телепортирай се. Искаш ли просто аз да намеря пещера? Беге. Ето те, извинявай. Дай тук да живеем, там има къща, дай натам сме. Служи двете лодки, тук. Дай да намерим следваща. Тук ги служи. А другата е тук. Качвай се. Айде. Лав